Ще ви запозная с един важен проблем – микропластмасата. Микропластмасите са малки пластмасови частици, по-малки от 5 мм, които се намират в нашата околна среда. Откъде идва микропластмасата? От пластмасови бутилки, опаковки на хранителни и нехранителни продукти, от производство на пластмаси, синтетични влакна и козметика, от ексфолиращи козметични продукти и почистващи препарати, пасти за зъби, шампуани и лосьони, които съдържат микропластмасови частици. При прането на дрехи от синтетични материали се отделят микропластмаси под форма на влакна и попадат в отпадните води. При движението на автомобилите гумите се износват и отделят частици микропластмаса, които попадат в околната среда. Вторичната микропластмаса възниква в резултат на разграждането на по-големи пластмасови отпадъци поради действието на UV-лъчи, вода и механични сили. Как не засяга микропластмасата? Микропластмасата замърсява водните басейни, океаните и почвите, засягайки екосистемите и живата природа. Микропластмасата се абсорбира от водораслите и планктона, рибите и другите морски организми, като попада в хранителната верига. Тя се поглъща от морските животни, а след това се предава на човека чрез консумация на риба и морски продукти. Доказано е, че животните не могат да разграждат микропластмасата, което води до блокиране на консумателната им система и до смърт. Когато консумираме тези храни, ние поглъщаме и микропластмаси. Според последните научни изследвания в някои части на света, количеството микропластмаса във водата вече е значително по-голямо от това на рибите и са се образували острови от пластмаса в Световния океан. Микропластмасата оказва влияние върху здравето на човека, което води до нарушаване на хормоналния баланс, възпаление, включително възпаление на червата, повреждане на черния дроб и нарушена имунна функция. Микропластмасата е проблем, който не е виден с просто око, но е реална и сериозна заплаха. Всички ние имаме роля в борбата с нея. Пластмасата, особено микропластмасата, е изключително устойчива на разлагане. Тя може да остане в околната среда стотици години, натрупвайки се и представлявайки все по-голяма опасност. Ако не предприемем мерки на време, нейните дългосрочни ефекти върху околната среда и здравето могат да бъдат необратими. В заключение, микропластмасата е сериозен глобален екологичен и здравен проблем, който изисква спешни съвместни действия от страна на правителство, индустрии и граждани. Нека работим заедно, за да сведем до минимум нашето въздействие върху околната среда и да защитим както себе си, така и бъдещите поколения. Следващия път ще ви запозная какво можем да направим, за да ограничим микропластмасата. За борбата с този нарастващ проблем и колко е важно да намалим производството и употребата на пластмаса, особено за еднократна употреба. До нови идеи за рециклиране